Здравейте, казвам се Димитър Захариев и аз ще бъда вашия лектор в рамките на курса Windows System Administration Advanced. В програмата на курса сме включили теми като виртуализация, контейнеризация, управление на разширени storage услуги, управление на разширени услуги в активната директория и други интересни теми. Материалът в курса е организиран така, че го прави подходящ както за хора, които тепърва прохождат в изброените теми, така и такива, които вече имат опит, но искат да опреснят или разширят своите познания. Ако така представен курса ви си е сторил интересен, запишете се, ще се радвам да се видим!